влизаме за боса на дискусиите за Панчо Тариката. Яша бе, Панчо. Айде също така и за неговата кралица Марето. Чао са да е Маре, самото. Чао са да е Маре, самото ги. Продължаваме за втората влюбена двойка в дискусиите за Исмаил и за неговата руса блондинка. Джандър Бандър. Айде също така за Рени Бурдагалката и за Галабин Галамара, романтика на всички момичета. И също така да не забравяем да влизаме с оригинални благодари за Руси Дамова и за неговата половинка Нежи Кокошката. С едно нахакано парче на Зънгър, разбирате ли? Ама... Имаме си ние дискусия, говорим си вътре, с различни хора се запознаваме и приятели ставаме, и на Панчо дума даваме, всяка една си сваля, и акъла и момая, плейбой си, Панчо. Диджейцаката, то е номер едно, всяка си забива днешната криза. Води си радиото, миксове си прави и за всеки поздрав давай, чака, давай. Слиза краси плевенчана и започва да нагрубява всяка дама, която тя не му дава и също не става. Давай, краси, давай ти си. Ето я и Радослава, на никой се не дава. Тя не е достъпна и всеки мъж обвъртва, но ще дойде време, тя ще е с мене. Никой да не я бута, на никой не си дава фейсбука, точно така, давай. Галабин е вътре, говори с жените, всяка го харесва, защото е романтичен, с всяка той общува, но една му е факъла, дако е шампиона, води той купона, води страшно яко и всеки му вика батко. Руси слиза вътре, матка той си взима и наличен той отива и матката забива и сам не остава. Снежана е сладорана, на един си вярва, гадже тя си има, с никой не говори и за нейния се моли. Диджей му е оригинален и е много идеален, музика си прави
И на всички поздрави дава диджей, Емо ти си оригинален.